Ако НОИ ви е определил грешна категория труд, не бързайте към посредници. Гледайте това видео до край. В него ще научите как сами да обжалвате, какви документи да подготвите и как да спестите стотици евро от излишни консултации. Абонирайте се за канала и активирайте камбанката, за да не пропуснете следващите видеа за пенсии и социални права. Но и казва, няма ведомости и просто така ви отрязва трудовия стаж. Искате ли да върнете тези изгубени години и левовете към пенсията си? Тогава слушайте много внимателно. Абонирайте се за канала и включете камбанката още сега, защото днес правим един безкомпромисен анализ на процедурата, която буквално може да спаси труда на цял един живот. Липсващите пенсионни години въобще не са просто някаква досадна бюрократична грешка. Те са директен удар върху финансите и спокойствието. Когато архивите на стари предприятия изчезнат или просто бъдат унищожени, държавата няма автоматично да признае този труд. Но няма място за отчаяние, защото съществува ясен законов маршрут за възстановяване на правата. Ето и самият маршрут на нашата спасителна мисия. Ще минем бързо през ключа към делото, писмените доказателства, подготовката на свидетелите, съдебната процедура, опасните капани и накрая конкретен план за действие. И така, точка първа – ключът към делото. Има един абсолютно задължителен юридически ключ, без който съдът дори няма да открехне вратата си. Казва се УП-17. Това е удостоверението от Националния осигурителен институт, което официално потвърждава, че липсват ведомости за вашия стаж. Разберете, без този документ делото просто не може да стартира. Той е абсолютният фундамент. Как точно се взема това УП-17? Отивате в териториалното поделение на НОИ и подавате искане за него, за конкретната фирма и липсващите години. Получавате оригинал и копие. Има лека ирония тук, нали? Буквално молим държавата да издаде документ, с който официално си признава, че е загубил архивите. Но това е абсолютно задължителна първа крачка. Преминаваме към точка втора. Писмените доказателства. Законът изисква поне едно писмено доказателство от работодателя, за да бъдат изобщо допуснати свидетели в залата. Ето какво върши работа. Копия от трудова книжка, дори и да е непълна, трудов договор, заповеди за назначаване или уволнение, командировъчни листове, ведомости, фишове, та дори и членска книжка на профсъюз. Буквално дори един единствен хвърчащ лист от този списък отваря вратата за свидетелските показания. Което ни води директно към точка трета – подготовката на свидетелите. Съдът допуска двама свидетели, но показанията им трябва да са хирургически точни. Ето цитат от реална съдебна практика. Той беше шофьор на тежкотоварен камион над 12 тона, а не обикновен шофьор. Усещате ли разликата? Грешно определената категория труд може да провали всичко и да намали пенсията. Свидетелите не трябва просто да мънкат, ами работихме заедно, а да потвърдят конкретни факти и функции. Затова златното промило е: подгответе свидетелите си. Това буквално печели делото. Изберете хора с ясни спомени. Дайте им кратки бележки и точни въпроси предварително. Никакви импровизации пред съдията. И нещо много важно. Нека донесат своите собствени трудови книжки, за да докажат, че наистина са били там по същото време. Идва ред на точка четвърта – съдебната процедура или самото бойно поле. Делото се води по закона ЗУТО ССР в районния съд по постоянен адрес. Хронологията е ясна. Внасяте иска, задължително прилагате УП-17, представяте писмените доказателства, съдът разпитва свидетелите и накрая изчаквате решението. Бъдете абсолютно готови за възражения от отсрещната страна. Процесът е логичен, но изисква желязна дисциплина във всяка стъпка. И тук стигаме до едно число, което не търпи абсолютно никакъв компромис – 14. Срокът за съдебно обжалване на пенсионните разпореждания е точно 14 дни след връчването им. Билото лично, по пощата или електронно. Таймингът тук е всичко, изпуснете ли го, губите. Точно за това преминаваме към точка пета – капаните, които трябва да избегнете на всяка цена. Най-опасните грешки са измамно лесни за допускане и напълно фатални. Нямате ОП-17, изобщо не влизайте в съда. Свидетелите ви се колебаят, подгответе ги писмено предварително. Документите са нечетливи или скъсани, веднага заверете копия и търсете още доказателства. Изпускате срокове, действайте на секундата. Не рискувайте делото си и пенсията си с половинчати неща. Тук често възниква въпросът: трябва ли ни адвокат?
Не всеки случай го изисква, но ако липсват ключови документи или работодателят се бори агресивно срещу иска, адвокатът е решаващ фактор. Той ще организира доказателствата и ще преведе свидетелите през процеса. В сложни случаи, добрият юрист означава драстично по-висок шанс за успех. И така, стигаме до точка 6. Конкретния план за действие. Ето вашите 4 стъпки от днес. Първо, отидете в НОИ и поискайте УП-17. Второ, съберете поне едно, каквото и да е писмено доказателство. Трето, намерете и подгответе перфектно 2 свидетели. Четвърто, подгответе иска и заведете делото в районния съд. Този чеклист е най-силното ви оръжие. За да ви улесним максимално, подготвили сме готов образец на искова молба и въпроси за свидетели. Абонирайте се, ударете камбанката, за да не пропускате следващите ни експертни анализи и най-важното, свалете пълния чеклист от линка в описанието. Започнете още днес. Завършваме с един много прост въпрос. Ще позволите ли на едни изгубени, прашни архиви да ви отнемат годините тежък труд и заслужената пенсия? Не го допускайте. Върнете си контрола, извадете ОП-17, съберете доказателствата и действайте смело, за да възстановите това, което по право ви принадлежи.